Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Изпадаме в парадоксалната ситуация, когато това, което пледирахме септември месец, изведнъж се превръща в наша вина, а сега не убеждава, че това е правилното и като че ли ние сме против. Не, ние ще го подкрепим, защото това е правилната теза. Българските лекари, част от които са в ръководните органи на болниците, могат да упражняват своята лечебна дейност. Но за какво става дума? Трансформирането на българските болници в публични предприятия доведоха до редица проблеми. Те предстоят. Може би не в този състав, в този парламент ще бъдат разглеждани, но те ще бъдат разглеждани. За какво става дума? Ако не се лъжа, в края на месец февруари изтича срока, в който Министерският съвет трябва да каже как вижда бъдещето на българските болници, като търговски дружества или не. Защото закона за публичните предприятия допускат българските болници да не бъдат търговски дружества и Министерският съвет трябва да вземе своето решение. На второ място, ние вече няколко месеца се правим, че не знаем кой трябва да управлява българските болници. По закона за публичните предприятия, българските болници, уважаеми колеги, трябва да се управляват от Агенцията за публичните предприятия и съответно от техния принципал, министъра на икономиката. Това е нонсенс, но това е закона. От тук нататък тези български болници ще бъдат управлявани не от министъра на здравеопазването. Парадоксално, нали? И за тези, които твърдят, че ние имаме тези, които не са работещи. От началото на пандемията, уважаеми колеги, българските болници работят на бюджет. Това, което ние пледираме, с поправката, с която им даваме право те да получават 85% от бюджета си на исторически принцип, фактически те работят на бюджет и се справят не лошо. Тогава защо ни трябва да обсъдим тази възможност, която е точно адекватна за състоянието на нашата страна? Тези и други въпроси ще бъдат поставени. Те не бяха разгледани от управляващото мнозинство, не бяха приоритетни, но обществото, но историята ги изисква. Така че бъдете малко по-скромни, а пък ние ще подкрепим тази поправка, която практически е наша. Благодаря ви.